Ето как направих тази брутална прическа стъпка по стъпка. Нека започваме. Почвам с машинка над гребен, за да прибера стърчащите страни от миналия път. Машинка над гребен го правя с много отворено, за да не оставям толкова груби линии. Отзад също доста стърчеше и имаше нужда да се прибере. Почвам и съществената част на фейда, трети номер на отворено. Машинката извивам навън към мен, за да придам форма. Преди вляза с машинката, винаги срещам косата надолу, за да знам точно къде режа, за да може линията да стане максимално правилна. Продължаваме с приставка на половина на отворено, като влизам точно под линията на проекта. Движението тук е с лек флик, за да не задълбая навътре в косата. На места даже леко да оправям формата на линията. Обаче, преди да почна да си издълбавам фейда, грубо си очертавам детайлите си къповете, за да знам точно с какво пространство разполагам за работа и за приливане. Дойде време да си сложим и нулата, първата водеща линия с тримера. Работя с ножа нагоре, за да избегна прекалено издълбана линия, която после ще ми е трудно да я изчистя. Линията върви успоредно с горната граница. След това изчиствам отдолу, за да се приготвя за шейвъра. Когато приключим с обирането на врата, започвам да бръсна до кожа с шейвъра. Винаги преди употреба го почиствам и дезинфекцирам. Качвам го до около половин пръст под тейвера. Тук може и директно леко да фликна, за да няма линия, но честно казано предпочитам после да се изчистя. Обръщам тримера и работя само по линията между шейвъра и тримера. Когато вече всичко съм си изчистил, почвам да работя отгоре надолу. С приставка 1,5 постепенно почвам да затварям левъра.
После слагам приставка 1, като с нея минавам през затворено, среда и затворено, като затвореното ми идва най-близко до първия гайдлайн. Ако между 1 и 1,5 ми останат черни петна, тях вече ще ги премахна с филарната ножица и тънкия гребен, косъм по косъм. Слагам си приставка 0,5, изцяло затворена и с нея правя гайдлайн, дебелина почти един пръст. От тази линия зависи дали фейдът ще е по-разтегнат или по-компресиран. Тази линия я правя успоредно на горната граница и на гайда с тримера, за да ми е чисто и подредено. След това махам приставката и съм само на нож. Минавам през всички нива на левера, но честно казано, най-често е достатъчно през 0,3 нож затворен. Тази линия гледам да е максимално изчистена, защото точно тя се личи най-много. Ако остане нещо, помагам си и с ръбчето на тримера. Преди да прилея последната линия с приставка половинка, още малко изсветлявам с приставка 1, като прецъкам левъра където е нужно. После вече слагам приставка 0,5 на отворено и започвам да завършвам съществената част от фейда. Тук задължително движението е с флик. Слизайки надолу, постепенно затварям левъра, но ако трябва, пак отварям на места. С тази приставка правя и финалния детайл на фейда. За още по-завършен вид обаче минавам пак през приставка 1 и прецъквам целия левър. Финалните детайли ги оправям с филажната ножица и малкия гребен, като това предава истинския завършен вид на целия фейд.
Сега почвам частта, която наистина кара фейда да се отличи. Нагласям си главата, да ми е удобно, режа надолу косата и с движение на китката почвам да очертавам изпъкналия weight line. Помагам си с гребена, за да стане максимално остро и отличително. Последни детайли са кацкрачовете и бетонът. Повтарям всичко от другата страна и след малко стилизация, ето го и бруталния крайен резултат. Ако това видео ти е харесало и мислиш, че съм ти бил полезен, последвай ме за още подобни клипове.